На 26 октомври Светата църква чества паметта на свети великомъченик Димитър Солунски Чудотворец. Сред народа денят е популярен с името Димитров ден. Великомъченик Димитрий Солунски Мироточиви бил родом от Солун. Баща му бил управител на града. Когато Димитър на свой ред заел високия пост, той получил заповед да преследва християните. Вместо това Димитрий покровителствал вярващите. Навръщане от поход, император Галерий спрял в Солун и поискал Димитър да се откаже от вярата в Христа. Увещанията били на празни, затова върлили Димитър в тъмница. Рано сутринта на 26 октомври 306 година войници влезли в тъмницата, нахвърлили се върху Димитрий с копия в момент, когато се молел, и го убили. Християните, на които по-рано Димитър помагал, запазили мощите му. След като гоненията били прекратени, над лобното място и гроба на св. Димитър в Солун бил построен малък храм. В него ставали много чудеса. По-късно храмът бил разширен и тогава намерили нетлените останки на мъченика. От тях потекло благоволно миро и затова църквата нарекла светеца Димитър Мироточиви. Със струите на твоята кръв, Димитрие, Бог ти дава сила непобедима. Обагри църквата и запази невредим твоя град, защото на него си утвърждение. Здравейте, уважаеми зрители! Името на Свети Димитър е свързано и с историята на българския народ. През 1185 година, по време на двувековното византийско робство, братята Боляри, Асен и Петър обявили в Търновград, че не признават повече византийската власт. Това станало на 26 октомври на храмовия празник на построената от тях църква, наречена на Свети Димитър. Закрилени от светеца през пролетта на 1187 година, българите победили войските на византийците. Така започнала историята на Второто българско царство. След тази извадка от българската история, заповядайте с мен, приятели, и във втората част на днешната ни среща. След като укрепихме вярата си, нека да почерпим сили и от традициите. Според народните представи, от Димитров ден започва зимата.
Една народна поговорка гласи: Георги носи лято, Димитър зима. За народа ни свети Димитър е покровител на зимата и студа. Той язди червен кон, а от дългата му бяла брада се изсипват първите снежинки. Дойде ли Димитър, идва и снегът, е казал още нашия народ. На Димитров ден се прибира ралото на сухо, редят се и дървата за зимата. Очакват се първите снегове. Може би ще изненада мнозина от вас, но трябва да кажа, че не само на Игнаш ден, но и на Димитров ден се прави обредно полазване. Сещате се, става дума за онова гадаене по първия гост. Вярва се, че ако първите полазници са момчета, през годината ще се раждат повече мъжки животни. Ако полазникът е добър и имотен човек, годината ще е здрава, плодовита и благополучна. На Димитров ден започват годежите и сватбите, а момите извиват с глядно хоро пред ергените и техните родители.
още детайли от празника Димитров ден. Съществува поверие, според което ако срещу празника месечината е пълна, пчелите ще се роят и кошерите ще са пълни с мед, а кошарите ще са пълни с агънца. И манярите пък вярват, че в нощта на Димитров ден небето се отваря и заровените жълтици проблясват със синкав пламък. Ами да вярват! А нека ние с вас сега да уловим блясъка на съкровищницата на българския музикален фолклор. Сиромах, селски говедар, пулка брашно носеше и една бучка сиренце, ала си сладко ядяхме. Втория беше болярин, селски чорбажи, хазнамо пълна с злато, хамбари пълни с жито. Ала се хляба ни яде, децата гладни ходиха. Сега е реда на тебе, любе да кажа, че ти си холан чорбажи, ала си любе и зедник. При теб се хляба ни яде, децата гладни и голи. Thank you.
От Димитров ден до Гергьов ден и от Гергьов ден до Димитров ден. Така групирали българите сезоните. Границата между годишните сезони имали селскостопански характер. Около Димитров ден завършвали и строежите на нови къщи. По традиция стопаните дарявали зидарите, а баш майсторът казвал дюлгерски благослов за здраве и барекет в новия дом. Обичаят изисквал стопаните на новата къща да заколят бял овен и да поканят цялото село за освещаването на дома. Поради тази причина на този ден празнуват и строителите. Димитров ден. Не го празнуваме днес. Затова ето още малко информация за празника. В деня на светията стопаните се разплащат и разпускат наетите от Гергьов ден работници, овчари и ратай. На места този празник се нарича разпуст. На най-грижовните ратаи стопаните дарявали кат нови дрехи, овен или агънца. Ето това се казва поощрение. Мама, водеше, хубава, мама, калина, но мата му се
И днес няма да пропуснем загадката. Хайде да проверим, ще разпознаете ли хорото. Въпросът ни за месец октомври е музикален. Ще видите три автентични хора от Съвърняшката етнографска област. Кое от трите е Абдай? Отговорите ви на загадката за месец октомври очакваме на адрес град Велико Търново, пощенски код 5004, пощенска кутия 27, за да сме живи да сме здрави, както и на телефон 062-62-34-64 или на имейла на предаването djdz@maimunka.abv.bg. Срок за отговор имате до края на октомври. Повод да почерпят на 26 октомври имат всички с имена производни на Димитър. Димитрина, Димитрия, Димитричка, Митко, Митра и така нататък. Честит имен ден на всички вас, приятели! Посрещнете гостите си с традиционната за празника трапеза. Курбан или гювечо товнешко, яхния с пиеле, различни зеленчуци, варена царевица, пестил, пита с ябълки или печени ябълки, рачел, тиква. 26 октомври, Димитров ден, е и празник на строителя. Затова сърдечно поздравяваме се с хубава песен и всички от този бранш. Следващата ни среща, скъпи телевизионни приятели, очаквайте на 1 ноември, когато е денят на народните будители. До тогава! Da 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 da